Здравейте, приятели! Поредната пратка американски автомобили пристигнали с днешния автовоз рано сутринта. Времето е хладно, но създаваме топлина и радост на нашите клиенти, които си чакат автомобилите. Както виждате, приятели, това са любимите марки на българския почитател на американските автомобили. Имаме X5, имаме Porsche, хибридно при това, имаме Grand Cherokee, имаме Toyota, имаме всичко, което нашите клиенти са пожелали и е пристигнало с поредния автовоз. Колите са на всеки му според желанието, на всеки му според възможностите, коя с козметика, коя с по-сериозна